Здравейте, драги приятели, аз съм Илян Мърнов от Flashgate и понякога в видеята правим неща свързани с YouTube, за да можем да помогнем на хора, които искат да започнат собствен YouTube канал или нещо от този род, да знаят как да го направят. И естествено има много въпроси спрямо техническата част. Една от тези технически части е осветлението. И всъщност на нас ни трябваха още малко светлини, така че поръчахме един нов комплект и сега имам възможността всъщност да го отворя заедно с вас, за да ви покажа какво аз избирам, с идеята просто да видите, че не е толкова скъпо и също така не е сложно. Това е от Amazon. Много хора, сега като казах Amazon, ще си кажат: е, Amazon, как се купува от Amazon? Супер лесно, особено ако имате фирма, също можете да си направите бизнес акаунт и доставят цял свят. Естествено струва малко повече, за да ви го оставят примерно от друга държава, но в крайна сметка излиза много често по-евтино, отколкото си купите нещо от България. Така че, тук имаме две светлини, които са перфектни за такъв тип видео, като това, което правим в момента. Защото въпреки, че осветлението тук е като количество светлина е окей, всъщност е ужасно. В смисъл, има сенки по лицето ми, това въобще не е добре за едно YouTube видео. Така че, айде да видим какво имаме тук, как се борави с това, как изглежда, защото много лесно се отвори. Малко прекалено лесно. Така. Amazon. Да, купил съм го. Така. Това струва 70 евро. 70 евро плюс доставка, не си спомням колко беше, но мисля, че за някъде общо около 80 и нещо евро. И имаме това нещичко. Марката не ме интересува, в смисъл такъв, не съм купил светлини на база това каква марка са или кой е производителя, а на база това какво ми трябва. Така че не обръщайте внимание конкретно на това. Дори си имаме наръчник. По принцип наръчник не ви трябва за такова нещо, супер елементарно е. Имаме си нещо като сакче, в което реално влизат тези кутии, които сега ще изкажа тук. След малко ще ви обясня кое за какво служи. Много е лесно. Интересна истината, това са ниски цени за това, което човек може да направи с подобно оборудване. Може би, ако се огледате наоколо, всъщност, кава, покажи ме там да видят колко подобни. Ето вижте колко такива стойки имаме и това са една малка част реално. Вероятно имаме около 10-на, 15, може и повече. На практика са едни и същи. Няма нищо специално, ефтини са, просто си вършат работата. Ще ги сложа така, за да можете да видите кое как изглежда. Когато разпъвате нещо такова, най-правилният начин е този ъгъл да бъде 90 градуса. Така постигате възможно най-добрата стабилност, тъй като точно тези не са някаква добра, как да кажа, не са с добра стабилност, не са някакви супер качествени, те просто са за да ти вършат работа. Това е. По-друго имаме. Имаме, това вероятно са крушки. Да. Обърнете внимание, че не са кой знае колко специални крушки, но все пак са доста мощни и в същото време енергоспестяващи. Нещо ми се стори, че дрънка вътре. И не, добре си е. Това са 135 вата на 5500 келвин. Всъщност, тази камера в момента е настроена на 5500 келвин и имайки предвид тази светлина, вижте как всъщност изглежда. Виждате ли, доста е жълто всичко, но ако бяхме използвали тази светлина, всичко щеше да бъде перфектно и цветовете щяха да бъдат изключително точни. Но след малко ще постигнем точно това. Тук имаме още едни кълъвчета, където са и самите така наречени softbox
Да. То е нещо като чадър. Вижте колко е простичко. Който в долната си част има начин да се монтира на такъв тип стойка. Нищо повече. Няма нищо сложно в това. Момент. Не го монтирах добре. Сега да. Не напрягайте много тези ключета, защото се чупят лесно. Ако си купувате точно такъв тип осветление. И сега виждате, че вътре има нещо като спици. Забелязвате ли? Когато натиснем тази част назад, тези спици ще се опънат. Ето готово. И вече всичко стои реално монтирано. Слагаме крушката. И след това имаме тази бяла част, която стои отпред. Нейната цел е да направи светлината много, много по... как да кажа? Нежна, не толкова агресивна. Ето, толкова е просто. Само че наобратно. Но пак е толкова просто. Тук отстрани имаме велкро, с което можем да ги залепим, за да стоят малко по-добре фиксирани. И ето, имаме една хубава светлина за видео. Ще монтираме другата, след което ще ги включим и ще видим как изглежда всичко. Готови са. Сега, важно нещо, това е като бонус в този епизод, е начина по който позиционираме светлината. Понеже много хора си мислят, нали има светлина, какво да му мисля? Не е точно така. Важно е светлината да образува ъгъл приблизително от 45 градуса. В случая е насочено напред и много хора просто биха го сложили така, малко по-нанисичко, но това не е окей. Много е важно да постигнем подобен на този ъгъл. Особено ако седим на стол. Могат да се вдигнат и още малко, но не много повече. Съответно, настройваме другата по същия начин, святкаме ги и загасваме другите лампи, за да видите разликата. Окей, сега имаме само единствено тази светлина. Виждате, че е коренно различно всичко. Искам да ви покажа този запис без никаква обработка. Как ви се струва? Не ли в пъти по-добре от другата светлина? Въпреки, че другата беше като количество повече, лампите бяха по-силни, всъщност в момента имаме правилната светлина за видео. И има няколко прости неща, с които трябва да се съобразите. Първо, да не смесвате два вида светлина, тъй като тези са 5500 Kelvin. Много лесно е да настроите камерата си на същата температура и всичко да бъде точно и ясно. Второ, ъгъл от приблизително 45 градуса, който не е издължителен, но просто става по-добре. И трето, източника на светлина трябва да бъде сравнително голям. Това е и причината да използваме такъв тип плат отпред, за да изглежда, в смисъл, за да може източника на светлина да бъде по-голям и да стане по-нежна светлината и да имам по-малко сенки по лицето си. Както ги сложих срещу себе си, това е едно нормално, стандартно осветление, но аз мога да направя нещо по-креативно. Ето вижте, ако имате две такива светлини и сложите едната пред себе си, а другата така, че да осветява малко косата ви, примерно, и с малко по-добро позициониране на камерата, така че не се вижда нито една от двете светлини, можете да видите, че всъщност като осветление, като стил, като визия става още по-добре.
Разбирате ли, говорим за най-евтиното осветление, което можете да купите, но пък което върши работа за това. А най-скъпото? О, говорим за хиляди. В смисъл, наистина, няколко хиляди можете да похарчите съвсем спокойно, за да направите нещо много подобно. Естествено, че има разлика в качеството, но ние използваме такива светлини за абсолютно всички наши видеа. Важно е да се спомене, че когато купуваме допълнителни светлини, купуваме кружки, които са със същата температура, за да мога да спазя съвета, който ви дадох на вас преди малко. Така че, ако ние използваме това и на вас ви харесва качеството, което постигаме, това е достатъчно. Това е предостатъчно, имайки предвид, че реално с тези двете можете да се направите YouTube видеа, които да изглеждат професионално. Ние имаме повече, за да можем да правим малко по-различни неща, малко по-професионални, но няма нужда. Окей, тъй като това е въпрос, на който исках да отговоря няколко души, които са ми го задавали, ако случайно ти искаш да се занимаваш с YouTube или вече се занимаваш с YouTube, има някакви въпроси, на които ти си иска някой да отговори, да ти даде ясни отговори, напиши ги в коментарите и ще направя всичко възможно да запиша видео, в което да ти отговоря на тях. Малко по малко се старая да обяснявам паралелно с другите бизнес и маркетинг теми, неща, които реално правим в ежедневието тук, за да можете вие да ги използвате. Супер лесно е. Окей? Аз съм Юлиан от FlashGate, ще се видим съвсем скоро в следващото видео, а до тогава не забравяйте да задавате въпросите отдолу, да ме похвалите ако искате и съвсем скоро ще се видим. Чао, чао!